Както разбрахте, аз бях Фулбрайтова стипендиантка 2013-2014 година за 5 месеца в Станфордския университет, но преди това имах шанса да прекарам още 9 месеца на източното крайбрежие, където пък четох в много важни архиви, свързани с историята на жените и взаимоотношенията между половете. Става въпрос за Schlesinger Library в Харвардския университет и New York Public Library, също така и в Колумбийския университет, където има документи, свързани с работата, за която бях отишла там. А именно проектът ми беше озаглавен Gendering Balkan Nation States. Тоест, това е една сравнителна история на балканските модернизации през 19-ти и първата половина на 20 век. Така че мой опит наистина беше много интересен, но аз няма да ви разказвам за това. А сега ще се опитам да субирам съвсем накратко какво е това историята на жените и половете. И съм много благодарна, че мъжете от аудиторията са тук, не са се оплашили от акцента жени, да си помислят, че ще говорим само за жени. Това е едно название, което е може би политически обагрено, защото то е създадено в 70-те години на 20 век в хода на социалните движения и изригвания в Западна Европа и в Съединените щати. Ще стигна до там, но за сега. Това, което искам да кажа, че жените винаги са участвали в историята, но за съжаление господстващите исторически наративи пренебрегват това тяхно участие в създаването на историята. Както виждате, тук съм извадила един цитат на известната станфордска историчка Керен Офън, която е авторка на една книга, спечелила много награди, озаглавена Европейските феминизми, политическа история от началото на 18 век до средата на 20 век. Та там тя обръща внимание върху това, че по време на всички женски движения във всички контексти, във времето и пространството, винаги жените са се връщали към своето минало и са се опитвали да търсят корените на своята субординация. Така, това са две жени, две американки. Отляво е портрета на Мери Ритард Бирд, която е една от първите успешни американски исторички. За нея жените нямат история, защото отсъстват архиви и документи за тях. И затова през 1930 година тя създава една фондация, неправителствена организация с наши термини, която се стреми да събере, да акумулира документи именно за историята на световното женско движение. Дори в моята лична работа, в нашия архив, тук в Софийската народна библиотека, в архива на лидерката на българското женско движение в междувоенния период Димитрана Иванова, аз намерих тази кореспонденция на Мери Ритард Бирд с Димитрана Иванова, в която тя обяснява защо трябва лидерките на женското движение във всяка една страна да събират документите и да ги предоставят на този проектиран архив. За съжаление, Втората световна война предотвратява осъществяването на този проект, но така или иначе за 5-6 години са акумулирано едно значително количество документален и архивен материал, който в настоящия момент се намира в New York Public Library и в колекцията на Росика Швимер и Лойд, нейната партньорка. Но това, което особеното в този случай, тази идея за създаване на архив, че тя е резултат не само на академични жени, каквато е Мери Ритард Бирд, но също така и политически активистки, каквато е Росика Швимер, една унгарска активистка, която след Първата световна война емигрира в Съединените щати. Мога да говоря много за това, но привключвам на времето след Втората световна война, когато фактически се институционализира историята на жените като академична дисциплина, и това е в дясно е снимката на Герда Уърнер. Тя е европейка, австрийска еврейка, емигрирала през 1938 година със семейството си в Съединените щати, след като хитлеристите влизат в Виена, но тя е една от пионерките на историята на жените в Съединените щати. През 1975 година, както виждате, 45 години след като Мери Ритард Бирд се заема да акумулира архиви за миналото на женския пол, все още Герда Уърнер казва, че жените са дефинирани от липса на историята и с всяко ново поколение трябва да откриват топлата вода.
като има предвид да търсят своите исторически корени. Каква е ситуацията днес? Още 40 години след като Герда Лърнер прави тази констатация. За съжаление, господстващите исторически наративи навсякъде по света бих искала, може би, така да засиля драстично твърдението си, все още не третират жените и мъжете еднакво. Т.е. жените отсъстват от историята. А това, за което съвременните исторички настояват жените да бъдат включени в историята, защото те вярват, че нашето минало има отношение към настоящето и бъдещето, за да могат да бъдат възпитани еднакво бъдещите граждани на всяка една държава, те трябва да бъдат подготвени за бъдещето, съзнанията си за миналото и борбите, които едните и другите са водили за своята еманципация в различни смисли. Така че другото нещо, на което искам да обърна е, че въпреки че първите значими опити за теоретизиране принадлежат на западни жени, история на жените е била писана навсякъде, във всички исторически съществували контексти през 19-ти, особено и 20-ти век, включително и в българския контекст. Накрая ще кажа няколко думи за това. Началото, както казах, се поставя през 70-те години на 20-ти век, или можем да кажем, се възражда по-усилено интереса към миналото на женския пол. И това възраждане или раждане е свързано с феминистските акции от края на 60-те и началото на 70-те години. Това начало се извършва в един силно идеологизиран политически контекст. Както вече подчертах многократно, този контекст е свързан с новите изригвания на различни социални движения, но също така и последната вълна на феминизма, особено в Съединените щати и в Западна Европа. По принцип, историята на жените и по-късно, малко по-късно, историята на взаимоотношението между половете е тясно свързана с развитието и с идеята за нова социална история. Нова социална история, когато се каже нова социална история, се има предвид история, която работи не само с категориите раса, класа, професия, възраст и така нататък, но също отчита значението на пола върху историческото развитие на човечеството. В европейския контекст, освен историческата антропология, която има значение почти навсякъде по света за развитието на историята на жените и взаимоотношението между половите, френската школа на аналите е много важна за конституирането на тази дисциплина, на това поле. През 70-те години става ясно, че общата история не може да отрази адекватно опита или репрезентациите на различните социални актьори. Виждате, тук използвам двата термина опит и репрезентации. След малко ще стане ясно защо. Защото това са два термина от двата етапа от развитието на това поле. Историята на жените борави с опит и историята на взаимоотношенията между половите с репрезентации. Новите социални групи, които тогава формират своята идентичност, това са не само жените, това е чернокожото население, това са хомосексуалистите, започват да настояват техния минал опит да влезе в историческите наративи, да се включи в учебниците по история, но също така и в академичното преподаване по история. Тоест, те настояват за пренаписване на историята от гледна точка на опита или репрезентациите на тези нови социални актьори. Също така става ясно в този момент, че е много трудно, ако не и невъзможно, да се създаде една пълна, обща, интегрална история на миналия човешки опит при съществуването на множество конфликтуващи между себе си истории. Така, ясно е, че това конституиране на историята на жените става в процеса на дискусиите върху мултикултурализма. В Съединените щати тези дискусии влизат в образованието. От една страна традиционалистите и консерваторите упрекват мултикултуралистите, че искат да заменят универсални произведения с универсални стойности, с нискокачествени текстове, които са политически подбрани, докато, разбира се, мултикултуралистите настояват на недемократичния метод, с който си служат традиционалистите, да изключват, да неглижират, да остракират различието, да го представят в негативна светлина изобщо.
Какво става ясно тогава? В тези дискусии мултикултуралистите и на историците за преосмислянето на историческата парадигма, най-общо, става ясно, че западната историография, не само, но всяка историография, защото нашите историографии работят по подобие на това, което се пише и случва в така големите интелектуални средища, става ясно, че до този момент историографията е привилегировала западния бял мъж от средната класа и неговите идеи, мечти, действия са обект единствено неговите идеи, мечти и действия са обект на общата история. Тоест, че една значителна част, значителни сегменти от всяко човешко общество фактически е изключена от този официален исторически наратив. Сега тук няколко емблематични заглавия съм извадила. През 1975 година американският историк Карл Деглър отговаря позитивно на въпроса «Is there a history of women?» – «Има ли история на жените?» Десетилетия по-късно френската историчка Мишел Перо го репликира с том, озаглавен «Une histoire de femme est-elle possible?» – «Възможна ли е историята на жените?» След още едно десетилетие нейните колежки Ан Мари Сон и Франсуа Теламон задават друг въпрос – «Une histoire sans femme est-elle possible?» – «Възможна ли е историята без жените?» И както виждате, един цитат от немската историчка Гизела Бок, която е авторка на една изключително интересна сравнителна история на жените в Европа от средновековието до съвремието. Тя пише, че преобръщането на оригиналния въпрос е далеч не само иронично. То предполага, че както историята на жените трябва да бъде схващана и практикувана като интегрална част от историята като цяло, така историята като цяло не може да бъде написана и разбрана без включването в нея на историята на жените и взаимоотношенията между половете. Така, какъв е сега обект на тази история? Много често историята на жените се представя в много рестриктивни рамки, т.е. че тя се интересува само от историята на феминизма. Обаче историята на феминизма е само една малка част от това, от което тя се интересува и с което тя се занимава. Тук виждате какъв е обекта на тази история. На първо място историята на жените се занимава и половете се занимава с отношения, общности, институции и събития, в които са представени само жени. Това са женските организации, общества и сдружения. На второ място историята на жените и взаимоотношенията между половете се занимава с такива отношения, общности, институции и събития, в които жените са мнозинство. Например, ловът на вещици през средновековието е една тема, която доминира историческия наратив, също историята на благотворителността, защото се смята, че това е типично женска дейност. На трето място тази история се занимава с отношения, общности, институции и събития, в които мъже и жени участват наравно. И тук става въпрос за семейните, сексуалните отношения, за етническите и религиозни малцинства, за националното формиране. Т.е. всички тези големи колективни идентичности, без които не може, в които не може да се мине без да се направи такъв полов разрез на историята. На четвърто място историята на жените и взаимоотношенията между половете се занимава с отношения, общности, институции и събития, в които жените са били малцинство в сравнение с мъжете. И тук става въпрос за феномени като платената професионална дейност, от които в по-голяма част от историческото развитие на човечеството жените са изключени, също така и политиката. И на пето място обект на това поле с такива отношения, общности, институции и събития, от които жените напълно отсъстват, като да речем борбата, участието по-скоро в политическия вод и от тук предмет на интереса на историята на жените е борбата за политическия вод на женския пол. Говорейки за това ново поле, трябва да кажем няколко думи за методологията, но веднага трябва да подчертая, че това историческо поле в никакъв случай няма своя собствена методология. Той използва инструментариума и методологията на историческата наука. Това, което обаче прави историята на жените, е да поставя непрекъснато под съмнение конвенционалните истини. Както каза американската историчка Джон Скотт, която е и теоретичка на
този втори етап от развитието на полето, историята на взаимоотношението между половете. Така както казва Джон Скот, историците и историчките, които се занимават с това поле, трябва да използват критиката. А според нея това е constant undoing of conventional wisdom. Няма нужда да го превеждам. Ясно е какво има предвид. Така че по-нататък оригиналността на историята на жените и взаимоотношенията между половете се състои не в тази някаква нова, различна от конвенционалната история методология, а по-скоро от специфичността на въпросите, които задава и на които се стреми да намери отговор, от акцентите, които поставя, и от специфичната гледна точка, от която се опитва да осмисли миналото, миналия опит и репрезентациите на двата пола. Също така, историчките и историците, които се занимават с това поле, споделят мнението, че науката не е ценностно неутрална и че нашите, в крайна сметка, изводи за историческото минало в този случай са обагрени от нашите собствени предпочитания, от нашето формиране. Тоест тук вече е място да вкарам много теории, но ще спра до тук. Важното е да я подчертая, че историята на жените в никакъв случай не се различава по методология от историческата наука като цяло. И това са неща, които всички историци споделят. Другото нещо, което трябва да подчертая, е, че един нов етап в развитието на това поле настъпва някъде през 80-те години, когато Джон Скот публикува емблематичната си статия «Gender a useful category for historical analysis». Това тя прави през 1986 година в American Historical Review и с именно тази си статия поставя началото на новото развитие на историята на жените и превръщането им му в история на взаимоотношенията между половите. Сега след малко ще стане разликата. Става въпрос за два различни етапа и два различни терминологични кластера, които използват едните и другите историци. Другото нещо, свързано отново с методологията, е периодизацията. Когато говорим за история на жените, става ясно от изследванията, които правят първите пионерките на историята на жените, че общата периодизация на историята в крайна сметка никак не пасва, не отговаря на това, което се случва с женския пол. Първото провокативно есе от средата на 70-те години е на Джоан Келли Гадол и той е озаглавено «Did women have a renaissance?» Имали ли са жените ренесанс? И тя отговаря много уклончиво, защото в крайна сметка става ясно, че епохата на Ренесанса за жените и за мъжете е съвсем различна. Жените от средната класа специално са били затварени в своите семейства, от своите съпрузи, които са искали да бъдат сигурни, че децата, които съпругите им раждат, са техни собствени, а не на някой друг. И затова те са въвели различни съоръжения, като известния chastity belt. Не знам дали сте наясно какво представлява това. Другият пример, който съм извадила тук, е с Френската революция. Отново Френската революция се чества от официалната история като едно от най-демократичните завоевания на човечеството, от което тръгва фактически модерната история на Европа и света. Да, обаче, когато става въпрос за жените, се вижда, че тази история и социалният контракт, който сключват бащите на демокрацията, е, както казва една от теоретичките на дисциплината, братски социален контракт. И в случая с Френската революция има една героиня, една активистка, Олим Дюгуш, която завършва на гилотината само защото дръзва да напише декларация на жената и гражданката, т.е. като реплика на един от основополагащите документи на Френската революция. С какви концептуални рамки работи историята на жените? Този първи етап на 60-те и 70-те години на 20 век. Първо си служат тези исторички с формулата, че жените са жертви, а мъжете са потисници. Това е много симплистична, бих казала, опозиция, но тя тогава играе много важна и много позитивна роля, защото мобилизира жените да постигнат нещо за своята еманципация в академията специално. Също така, жените са представени като жертви или бунтарки на патриархалния ред. Публичното пространство е осмислено в противовес на частното пространство и това е една опозиция, с която работят историчките на жените, фактически взимайки
модел от това, което традиционните историци правят. Например, един френски историк Мишле работи в тази опозиция публично и частно. Мъжете са представени като публични актьори, докато жените, на жените е отредено частното пространство. И вземайки тая идея от традиционната история, първите исторички на жените работят в тая опозиция, но както ще видим след малко, твърде скоро се убеждават, че това е една опозиция, която те не трябва да използват. Другата опозиция, която се използва в тези първи изследвания, опозицията, по-скоро половото неравенство се разглежда като полова иерархия. И тук искам само да штрихирам, да посоча основополагащия труд на Симон де Бувуар, вторият пол, който излиза през 1949 година, именно разглеждайки половото неравенство като иерархия. Мъжете като първия пол, жените като втория пол. И на последно място, последната опозиция, последната концептуална рамка, в която се движи тази ранна история на жените, е представянето, мисленето на трудовия процес в неговите полови термини, представянето на половото разделение на труда на платен и неплатен труд. И тук така типичният образ, типичните образи са на мистър Бредуинър и мисис Консюмър. Жената винаги като консуматорка, мъжа като този, който изкарва прехраната. За това има много исторически основания и можем да говорим с дни и седмици, но нямаме време, затова прескачам и продължавам по-нататък. През 80-те години историчките на жените ревизират горе споменатите опозиции на базата на това, което техни колежки вече са направили. Каква е тази ревизия? Например, изследванията на нацизма в Германия показват, че жените не винаги и единствено са били жертви. Те са участвали в наказателни акции срещу мъже. Става въпрос за расистската теория и практика в нацистска Германия. Тоест, че само категорията пол не е достатъчна, за да се опишат социалните напрежения и социалната история в един контекст. Така че тези чисто емпирични изследвания преобръщат в крайна сметка начина на мислене и методологическите ракурси, с които подхождат вече от тук нататък историчките, занимаващи се с това поле. По-нататък изследванията върху код сивил във Франция, знаете, това е Наполеоновия граждански законник, издаден през 1804 година с негово активно участие, и някои от феминистките иронично казват, че поради нещастния брак на Наполеон с Жозефина, жените два века след това все още страдат от тези иерархични отношения, които той залага в код сивил. Става въпрос за това, че в крайна сметка публичното законодателство, което е създавано от парламентарните институции, например, се намесва в частната сфера. Тоест не можем да говорим за твърдо фиксирани и съвсем отделни сфери на публичното и частното. Публичната сфера влияе върху частната и обратно. И затова бихме могли да посочим много още примери. По-нататък други примери показват, че половото разделение на труда не се отнася до труда, а до полово разделение на ценност и власт. Защо? Защото жените винаги са работили, но техният неплатен труд винаги е бил подценяван и не отчитан в икономическия ръст на едно общество. Това, което правят феминистките и икономистки, е именно да посочат как домашният труд, който жените извършват, също има своята ценност и позволява оцеляването на семейната институция в различни моменти от световната история. Така, в един момент, както казват, от историята на жените се преминава към история на пола и това става под влияние на теоретични дебати, в които участват постструктуралистки, изкушени от психоанализата, като френските изследователки Елен Сиксо, Люси Ригаре, Юлия Кръстева от една страна и техните фукуянски съответствия, като Рози Брайдоти, Пеги Уотсън и Джон Скот, която вече споменах, които са повлияни от Дерида и от Фуко. Именно постструктуралистките формулираха, успяха да направят историята на жените една наистина теоретична дисциплина и формулираха софистицирани теоретически рамки за изследване на женския пол.
Те обърнаха внимание, например, че в повечето случаи историците базират своите изследвания върху запазени писмени свидетелства. А това какво означава? Това означава, че историците никога не могат да бъдат сигурни какво точно се е случвало в миналото. Един известен немски историк, Ранке, в края на 19 век, казва, че историята трябва да ни покаже как точно са се случвали нещата. Wie es eigentlich gewesen war. Но това, което казват феминистките исторички, е, че и специално постструктуралистките, че това не може да се знае, защото на нас тази действителност минала ни е непозната. Това, което ние можем да кажем, е базирано единствено върху писмените свидетелства, които са оставени, а тези писмени свидетелства винаги са частични и те са свързани с интерпретацията. От тук и вече характер на историческото знание, което се създава. И свършвам почти. Постструктуралистите, както казах, настояват за трансформиране на феминистката история на жените в история на взаимоотношението между половите, чрез фокусирането не върху категорията жена или жени, а върху категорията пол. И те настояват да се деконструира понятието жена, като се набляга на различието между жените, а не върху техния общ опит. Защото в крайна сметка всички тези социални маркери, за които споменах, класа, раса, възраст, професия и така нататък, всички други социални маркери също имат отношение при формирането на мнението за миналото на двата пола. Така че терминологията, която използва едната и другата наука, вие виждате разликата. Опит, идентичност и жена в единия случай, репрезентации, дискурси и пол. Съвсем ясно защо? Защото става въпрос за текстове и тяхното разчитане и интерпретация. И накрая един слайд, в който искам да ви кажа какво се случва в нашите географски ширини по тази дисциплина, в това поле, в които аз участвам във всички тези проекти. Първият проект, който беше завършен през 2006 година с издаването на биографичен речник на женските движения и феминизмите в Източна Европа, беше публикуван от Централноевропейския университет в Будапеща и обхваща статии за жени, които са участвали, и мъже. Забележете, даже това не е официалната, не е последната корица на речника. Тук вместо женския портрет е Любен Каравелов. Вие ще се очудите, но той е, може би, един от най-големите български феминисти на 19-то столетие. Така че става въпрос за биографичен речник, в който влизат мъже и жени, защото в крайна сметка движението за еманципация на жените не би било успешно, ако не беше подкрепено от мъже-самишленици, и те са много във всеки един контекст, включително и в българския. Втория проект е списанието Аспазия, което е списание, занимаващо се с историята на жените и взаимоотношенията между половите в Централна, Източна и Югоизточна Европа. Вече имаме 10 тома издадени. То се публикува от Bergen Books в Нью-Йорк на английски език и цели да промотира развитието на това поле в нашия регион, т.е. да запознава западните учени с това, което се случва в региона, но и обратно. Западните изследователи, които работят върху региона на Източна Европа, да публикуват своите текстове и те да станат достояние за нас, за учените от Източна Европа. Третия проект е проекта Матилда. Това е първата магистърска програма по история на жените и половете. Тя е съвместна програма с 5 европейски университета, включително Софийски университет, философски факултет, специалността културология е база за тази магистърска програма. Както виждате, имаме партньорски университети от Австрия, от Франция, от Англия и Централноевропейския университет в Будапеща. И последният проект, който съм забравила да сложа, е участието на източноевропейските бранчове на Международната федерация за изследване на историята на жените, Women's International Democratic Federation. Между впрочем, искам да кажа, че през 2007 година аз организирах голяма конференция на тази федерация тук, защото бях президент на федерацията между 2005 и 2008 и 2010 година, и това помогна, надявам се, блазня се от идеята да се надявам, че това помогна за еманципирането на това поле и за по-голямото доверие на българските традиционни историци към изследванията на жените и половете.
Така че сега каква е ситуацията? Все още можем да говорим, че съществува дилемата дали да се пише история с главна буква, такава каквато тя съществува до момента, или да има много истории. И бъдещето ще покаже как могат да се съчетаят тези два подходи, но общо взето бъдещето, така както го виждам аз, е създаване на една пълнокръвна картина на миналия човешки опит или репрезентации, но този минал човешки опит и репрезентации няма да бъде еднозначен. Той ще бъде многоаспектен, той ще бъде конфликтен и затова по-достоверен. Благодаря ви.